И здравейте хора, добре пак в новия клип. Днеска правим съвсем различен на моя канал. С братчет ми и Виктор ще правим пенът челлендж. И здравей. През целия клип ще говоря на сръбски. Това е. Айде, да почнем. Айде. Етак. Значи Даниил да шутне. Хайде. Ка. Още три тъпи удара. Не ти знам дали ще успея да мърна. Видим. Това си беше добро специално, признайте си. Добро, дама. Видяхте ли как отидих? Оня стълб. Пал. Пал е. Пак опитам. Виждате ли? Ето топката. Ама сега на топка я махаме. И пусна. Сега аз съм на ред. Хайде се тако каже. Сега аз на ред. Аз. Това е като че избърчет се разговори на Бог. Едно шут. Едно. Хора, има един решаващ удар това. Едно. Това да не вземе да стане като при мен. Ако да не дам победия, ще поразим от тези. Да. Максимович! Хора,
Gletscher. Чуть оно поеда, одно пено. Ура! Одно. Това трябва да отиде в топ 15 съвпадения, които бях сложили в YouTube The Clashers. Мисля, че това трябва да отиде в топ 15 съвпадения. Най-страшни съвпадения. Вики! Sorry guys! Ай са бъдари телефон! Дай! Сега всеки бие по един. Ако аз карам и той не успее, бия. Не, имам и юж, долу. Стигам хора. За сега не реш. За сега, на работа. А видяхте ли колко тъп пропуск, бе? Сега си врати мало да клубне. Хе-хе. Хайде. Вървах малко топката, за да не го... Ще правим други челенджи. Това учим и ще му стрелям. Чакайте, чакай. Да.
Нещо се замъгли, ама карайте. Три, два, един, шут! Профи голман! Що е бранил, е? Профи голман! Айде и после и една мени! Айде голчи! Гайс, трябва да прекратим тук това видео и се надявам да ви е харесало. И, аре, се видим, когато се видим. Чао! Чао, хора!